Здравейте хора, днеска с вас ще ви показвам моята къща. Да се покажа мен и бебето ми Панда. По-скоро не е бебе, а сестра ми. Майка ми е до магазина за 2 портокала. Значи това съм аз, Халиса, и това ми е сестра ми, още не съм измислила име. Тя е Пандичка. И така, тя да се сяда тук. Който си иска. Така започна с моите котки. Това са двете ми котки. Това е майката, която е на 5 години. На 5 години и половина и се казва Мими. А това котенце е на една годинка и 5 месеца и се казва Миши. Котенцето Миши. Тук това е количка, за да ги возя некъде си. Една бебешка количка. Тук имам един телефон, челичка. Се продължавам тук. Това е кухнята. Има различни шкафове и други неща. Тук отдолу нищо не съм сложила, ама както и да е. Тук има едни сокчета, бъбълтита. Аз ще си взема едно да си пия. Въпреки че горе имах още един, ама както и да е. Тук ми е другата котка, Яни. И тук имам чашки, чинийки и така нататък. Тук ми е багажа, който си купих от магазинчето. И дворка, който всеки знае. Сега преминаваме към втория етаж. Тъй няма да ви показвам, защото е голямата кочина. Тук съм се сложила, ако съм много в асансьора, да си играя на една игра. Но сега той ще си стои. Даже малко ще си го подредя с вас. Че тук навсякъде дрехи. Само дрехи. Тук мали, само това ще кажа. Какъв е този бутуш? Аз ще го махна, ще го сложа в склада. Това е моята стая. Тук си имам местенце за седане и за скучаене. Тук имам камерка, с която даже сега ще ви... снимах една снимка. Искам да се снимам на този стол. Това е много по-готина снимка. Тая ще я запазя, тая ще я сложа в питоя. И така, хора. Тук си има кърпички и други неща. Това да сложа тук. Ето го и бъбълтито. Не е бъбълти по-скоро, е нещо друго. Тук си има водичка. Тъпина. Той. Аз тук имам много ножици и също, даже сега ще ви покажа. Тук си има дори спортни. Ето ми го панталона. Така, ама тия са за спорт, а сега съм облечена в друго, тъй че с чочо. Стойте да ги сложа. И продължаваме към банята. Тук вие знаете за повечето неща. Това тук всеки го знае. Даже ето ги всичките маски, да ви ги покажа. Аз сега ще сложа розова. На розова маска. Ето я как изглежда. Сега ще я сложа. Готово. Сега трябва да чака малко. След това ще си я махна. Аз взела съм си от гримьорната специални кърпички, с които мога да си го махна. Ето, вече лицето ми е чистичко и свежичко. Да сложа при другата салфетка. И горния етаж само ще ви
набързо. Тук още нищо не съм правила, но ако на това видео се бъда 5 лайка, казвам 5 лайка, ще го правя с вас. Довиждане! Ще ви чакам в следващото видео.